Не буду, я сейчас не могу посмотреть с Fortnite, я поставил. Давай, Стрим, сега ще почнем спокойно. Един човек за здрасти, но то са един човек. Сега почва Fortnite. Ще игра арена на соло, арена долу, малко вече. Не, сега ще почвам. Hello? Добре. Я ще изчакам.
Зачита се от всичко. Ама ти ако ти го гледаш. От този профил, от който стримаш. Да. Не се зачита. Значи и как беше? Вече. Ето Петкова. Fortnite арена. Чете си имената в чата. Ще удара. Искаш, то съм ти спонсор. Да ти... Така, в коментарите някъде да казвам хората ми да се абонират за канала ти. Ти имаш май дилей на стрим. Даде моя 3 секунди, аз съм си го направил на 3 секунди. Твоя му може да е повече. Чу ти не си го правил. Аз не искам повече, 3 секунди не е добре някой. Виждам, беше някакъв черец. Това е направо приказвам. Нямаш патрони на човек. На една кирка. Чакай, да табаутна да ти покажа. Искам да табаутна. Така. Направи го на арена. Така, са... Някакъв джойн. Лек кепчен. Сега ще ми видиш дисплея, нали? Аха. Тук, е тук ли? Чакай, не отидеш на Google. Кво тук? За дилея? Чакай си. Или не? Не, това трябва в сетинга да отидеш. И къде? Цъкни settings. И на стрим ли? Или на видео? Ама и чакай сега, дай на видео. Там надолу. Надолу. Дай на това на видео. Ама аз съм на видео. Я на аудио. На звука, там аудио звука. Където пише. Ами да. Чакай. Дай... Не, дай на... Output. Output. Е, по всички така му вика. Чакай да видя на мен къде е, че ще ми стане по-лесно. Не, знаеш ли, в тъй. Няма смисъл. Така да е. Апли. А, аз го намерих. Къде я? На Advanced. На това settings advanced. Ама на кое? Цъкаш и най-долу advanced. Аха и? Цъкни го. Давай и кое? Retry delay ли? Чакай, има едно stream delay и duration 3 секунди. Има едно автоматика или reconnect нещо си. Там retry delay. Където ти пише 10 на теб. Аз колко да си го направя? Направя го 3. Нещо 3? Така. А максимум 10. А, чакай, аз цъкам на друго. Сега ще направя на 10, така. Значи... Е, това на 10, това го направи на 10, където го сменяше. На 3 е това. Това duration, където сега го цъкаше, го направи на 3. И двете на 3. И това където сега цъкаш на 3 и горното на 3. Чакай. Глед, на мен ми... Ми трябва да го сваляш на дома. Тук ако напиша така минута. Значи 20 часа. И тука 3, ето.
Написал си едно. Три съм написал. Ей, долното трябва да ти е на три. Аз просто не го пиша. Тук трябва да ти е на 3, а това е дясно, където пише максимум, трябва да ти е на 10. Аз ако не направя всичко на 0, да нямам никакъв дилем. Защото това ще ти дърпа от стрима и може да ти лагва. Вера. Апли. Готов си. Ай! Добре, друго не ти. Стрима ти върви. Защото аз трябваше буквално всички настройки, всичко да си оправя, защото всичко ми беше на минимално, а твоето явно не е на минимално всичко. А ти направи, отиди в сетингс във Fortnite, като ти зареди. Добре, какво трябва? Ми, не искам да видя нещо на първото там, където са ти графики. Ай, добре, не са ми заради, почти. Отиди в... Не, гледай, 3D разрешение, да се реши. А ти си го направил на фулскрин, добре. Ти на 200 FPS ли? Играеш. Мигато на мен продължа да си пей. Епа той на мен. Ако си го не. What? Ма просто това е Brightness, защото ти е на 50. Мен ми е... Мен това Brightness ми е на макс, а User Interface. Аз на 150 играя. Да. Да. Защото в Battle Royale е англичната игра, англичният мод. А, ти сега чакай на 120, ама началото на игра... Ма, аз мога и на 200 да играм, аз съм си го направил на 160, защото някакво ми по-лъс съм свикнал. Аз съм си го направил... По-добре да си направиш по-малък FPS в Battle Royale и да си направиш 160, защото... 160... 160, дай ми помпа. А, благодаря. Ууу, стар лонда. Някой да ме го гифне? Не, мен ще ми го гифкат май, така че... А, дай нещо. Дай нещо. Да, че аз го уча как сте стрим. Че как? Я падай. Хи-хи, падай долу. Брат, защо? Spring Loaded не перевърса едно. Не! Стигни. Да, мама ми дай SMG-то. Дай ми SMG-то. Ти пускай в едната страна. Пускай го. Ей, аз те виждам бе, брат. Ти си... Брат, ще ти дам мини, без това не ми трябва. Ще го дам, аре, аз не съм скам. Брат, ти ще ме скамнеш, знам. Аре, дай ми SMG-то. Другото. Е, няма друго. Дай ми. Скам. Дай, аз никога не съм скамвал. Там как сура се шот за кеф. Как съм скамбал? Какво е един път не скамбал, не се върна скамбал.
Да, да. И само си го даде. Аре, отивам да се бия. Че ми е скучно. Ани вин. Не си там ли се стрелят? Много далече бе, брат. Аз докато отида то... А не, ого, ого, търд парти, гледаш ли? Как това не беше каската само 25? Не го то как кърмато. 20 бяло? Остава тук, бе. Да, брат, аре. Ама то аз го убих то. Ама, моля те, аре по него да е Може ли е миница? Имам 0. Ето, то там имаше миница, ти взе. О, чакай. Виж. Защото аз ги... Защото ги складирам. Дай миница. Е, ти при малко взе мини. Не съм взел мини. А, как като един от... А, бих ли бил? Аре, има да ходим да убиеме тия с каруша. Чето не трябва с кар. Чето ти имам по-гадна помпа и от не знам. Тук няма често тук са вулица. Утфуано е. Имам лонч. Имаш. Не го подай. Абе, спокойно. Не. Или да го сползвам. Не има лодка. Не, ама ще карам да на лодка, чакате. Къс съм добър, направо. Даже какво свършам и признай колко съм добър с лодка. Майко златен скар ми се падна, аз съм най-велики. Аз имам макс материали. Е, не. Не бе, аз стрелям на вещия скар. Имам макс, макс материали имам. И така има железо. Аре, че направо ми се гърна. Ча, че не може. Играш камера? Аре, аз те заграждам. Това бига ли имаш? Дай мини по-скоро. Това на едно! Аз съм на малко и не спама. Той си хил на мен, само ме спамеха два отбора, брат. Два отбора ме спамеха мен. Ох, няма да падам там, и това е. Ами тук как се уревино, сега... Да, бе. Да. Ако не беше говорил, щяхме да пием. Как се уре... Кажи. Аре ми гифнеш нещо. Ага, да. Откъсва. Вчера те изкерих. Къде?
Ми на Клан Уар. Ага, да. Даже оня ден май беше. Където играхме на много добър Клан Уар. Аз ви изкери, вие бяхте нубки. Ти само умираше, бот. Да. Значи как? Уоу. Като имам батъл пас, ще ти гисна нещо за 500 или ще ми гисна нещо за 500. Може, може. Че не съм скамвал отдавна. Аз говоря на 500. Ама хатвора, нали си лежи? Не е лежи, той е скам. Хсура е скам. Залагам пари, че той е скам. Аз в момента правя реклама на това. Що? Защото него не са порта кредитен. Чи, пък и аз. Той трябва пари да ни плаща. Да. И такова сума ти са портери му даваме той. Окей. Фютик? Как ти е името във Форт, така ли се писа? Петя, отиди в музиката на играта и я намали на макс. Да, намали я на макс. Че много гадно се чува на стрим. Да, така по-добре. Да. Арена ли ще играем? Да. Колко я да видиш? Пета. Добре. То вече аз съм много, да.
нищо пак. Не, значи, играл съм сигурно 5 игри на 7-ма дивизия и 5 от 5 игри си направил 2 победи. Mm-hmm. И всяка победа по 200-300 точки. Еми, аре сега направим някоя победа. Но трябва много материал, трябва и... Аз нещо правя, аз игра само МК и помпа и всичко друго е хило. Ну и аз така. Трябва имаш много материал, защото трябва да се чакаме. Мхм, знам. Сега какво ще правим, ще решка да се... Какво така ще? Пасив или дабл кейк? Какво си избереш на месета? Ще видим, ще го измислим. Ще видим колко имаш. Виждам. Лопни го на 60 малко да се оправи монитор. Ага, аз па монитор, компютър малко е. Да, подиши и той малко въздух. Дай сур пиара. Сто малко само. Не, там е много гадно, там е много гадно. Ева тук сур пи. Това пръв стрим ли ти е? Че го изключим? Ти се бъркам. Кой стрим ти е? Ммм? Деби, всичките имат помпи, само ние нямаме. Това е много прецакано. Чуваш ли ме? Ехо. Чуват им със дедусо. Ай, дага, една. Качаме кампи, ме взимаме плейсмент, да биваме само тия дет ни, нас ни нападат. Това е. Какво каза? Падаме някъде накрая на мапа, кемпиме, много материал събираме и накрая ръшкаме само тия дет нас ни ръшка. Това е. Песев, така ли? Какво? Стой, можеш ли да дадеш анреди? Не. Аре да си намериме... Мейн спот. Искаш ли? Смисъл да падаме винаги там. А? Да падаме винаги там. Да. Искаш, де е холи? Холи хеджис. На мен там не е мейн спот, а на сен дек. Къв? Дето тук. Стой, не съм в игра. А, 7-те? 7 ли бяха? Не, да, нещо такова. Не, чай, че не съм в играта, ти казах на лудин скил. Ще ми покажа сега. Къде? Я сега по-смартни. Къде? Я мар... Първото пак? Ага. Еми, аре холи. Мейн место. Не бойся.
ти от колко време стримваш? А от кога стримваш? Ама влече ли те са да го правиш това лике? Хора, брат. Ама не, не при мен, не бой се. Имам си. Вкъщата фарми каквото може. Какво ще ни трябва? Нямаме яр. Един е, май. Тук при мен е горе. Еми брат, какво направим? Не съм играл в Fortnite от 2-3 дена. Няма нищо, айде, дай креатив. Дай малко креатив, по-спарен, да виж. Ама трайхардва якога, брат, трайхардва и колко можеш аз оня на лига да го видя. Добре, да. Още един шот и беше намъртът направо. Колко точки сме загубили? Сега ще кажа. 120. Арена ли пуснахме, Павле? Не бе. Аз не съм дал ради, не бой се. Ти не си дал ради, но не е пуснал арена. Да, е лев ли? Лев съм бързо, докъде не е такова. Мхм. Сега колко хората гледат? Точно един. И това не съм, защото токата те аз гледам не се зачита. Лесо, лесо е бързо. Брат, и мене ме пусна арена 100 часа излезна. Ааа, фак, ти взема точки просто. Не, не ми е зал. Ай да ми вземем тръмите. А то коя беше най-високата дивизия? 7? Да, 7 май. Или 9. Окей, май 9 няма. Добре, дай креатив. Май 10, знаеш колко... Колко такова? Колко ти взимаш? Какво? Колко? 10 точки. Ай ми... Не, изчакай. Да, Виктор Роял, колко точки? Изчакай. Добре. Чакай, че майка ми взема. Ай, още една дивизия и ставам шемпион. Още една дивизия и ставам шемпион. Макс дивизия 10. 70 точки. Виктор Лорел 60. Какъв е спортирал? Не знам.
citesc pe la sutii. Lecă băuac. Da, mă, cu box fight, brate, să 20 runda box fight. Eu ce mă n-are în Aghi Prime. Da? Dobra, ale dobra, ale wambiu. Moje mapy muszę tworzyć. Nie, a swoją mapę wiecie nie bliżej. Haide-te! Давай, пара. Да чё, коси. Bele. Edit vede? Boži, boži. Ele é bravo, velho. Não sei ele me deu, né? Sim,
не се чекали, има с тия нови настройки, не мога да дикам. Арде, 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 по-бръж, защо се ли гавиш? Аз съм от контролер и го мога. Аре две. Аре две. Добре, ще спеш ли да влезеш през всичко? През всичко влезеш. Ти ми, нали трябва да говориш глупости, педара, скоро. Старушина. Що бързо, ще спираш ли? Да, да. Ти, Петю, играш 20 минути и спираш. Харесва ли ти това, Ингер? Аз по бакто хъбнах тука и не хъбнах. Ще играеш ли още тука? Ще спираш? А? Да влизам ли и ще спираш? Давай фри, стар фри, давай фри. Разчистим мапа на 15 секунди.
Știi, mi-a split. A later, bitch. Nu, pe mata mea. Urăle. Cadeți? Ce scuțim? Ако не искаш... Това да ти се случва изключително. Не знам. Няма респаун. Не е курва там мръсна. Ce fi să ce bil controlează pe care? Gledă GoPro, gledă. Ce, asta mi-a scris un stream, măi, ești ok. Nu-i stream, așa tot. Da. E zi, dobre, stream, vedeați negru, uite, arite e cu ăsta, viște-o mult. Cadê esse Ares? Ah,
Еми, идвам те. Какъв е имбота? Дари. И сега къде ще спавнеме? Ей да! Ама не изчистих ми ти ръсна. Еми, кой е по-добър? Сега чакай, сега ще почнем на сериозното лагио. Добра. Не знам. Леко не беше лесно. За да сме готови. Айде, стартвай. Айде, дай, какво правиш сега? Добре. Не чакам. Какво чакаш, ради две? Включи ми има си иста. Какъв е има си иста, бе? Включи го. Да, бе, кой ще тури мишка съм. Аре, включи ми има си иста. Айде, не се лигави да играем, ако искаш, ако не да си бим жив. Майко, какъв мангал сме. Ти си мангал. Не си, че играш срещу контролера, но изключваш има си ста, браво. Какво? Я. Готов?
Какво викаш? Чая. Оли го дубе, дивчо. Оф, нали аз съм си проверил дали имаме им асист. Ай, бе. Брат. Ти си онли билд, какво да направим? Ти не въртиш към мене, като започваме, ти само строиш 90-ки. Еми... Ама ти си онли билд, не се базикам, върти към мене, не строй само 90-ки. Питай майка ти на колко. А, врата, аз ти го казвам. Ама, много се правиш. Знаеш на колко и ме дразниш? Ама, Дени, питам те. Кво? На едно. Аре, застави. Това е са какво аз правих, но това не си ти.
4 на 2. Че, стой. Да. Nu o să fac. Are și tena după tine. I don't care. Едно на нула, ти ме би първата. Кога бе? Не, не, не знам, тази го едно на нула, да. Нали не е W? Еми? Еми? И аз паднах, и аз паднах, хайде, тук съм. Стефан, найн! Стефан, найн! Че, стой! Айде, Стефан, май. На, ако бех долу направиш, ще да се го дестроя. Е, да, това най-чешно е това. Беги, бе! Не, бе, чувай, бе. Аз до ден ден. Никога нямаше MP Kex, защото си беше нормално да биеш два по два пъти. Айде, две на два. Да, ти видя е...
Да ты как мышь. Stefan, nein! Stefan, nein! Да. Чека за Стефаном застрелил. Кто это еще где? Пучка не дуэбана. Stefan, nein! Stefan, nein! Stefan, nein! Stefan, nein! Внимайте, убили, защото помпата е нещастна бъгната. Стига бе, брат, бе, та помпа е много бъгната. Ей, не, бегай, не, бегай, бегай. Не, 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 не. Щото ще има? Стефан, найн! На колко кръв си? Стефан! Аре, са арена, да направим една игра, виме, ако се получи, получи, ако не се получи, не се. Искаш? Ще бам, мама, тая. Че си за на чипче. Да ми лапаш. Найн! Ще ми лапаш ли, кай? Кажи. Кажи, найн! Кажи, бе! Ще ми лапаш ли? Найн. Найн таймс! In a minute, okay. I'm ready. You ready? You ready? To suck? Or no? Say something, bro. Are you ready to suck, medic? Or no? Ready? Ready? No. What? Направим модератор. Тук съм. Направиме модератор. Не знам, ти те знаеш. Айде, давай, ready. Какво каза?
Брата са сосиска са случи. Ау! Да. Къде си? Добре, я викам, се прибрал вече. Добре. Ай. Чуваш ли бе, Петю, скъсал съм си слушалките. Що е? Защото съм тъп дете. Ото това няма проблеми, това е USB-то. Това за джойстика си е здраво. Направиме мод. Не си ме направил мод, чакам. Айде бе, абе любо бе. Слърпи. Казвай бързи, скочих. Добре, айде. Но там е путкарско. Амаре. You want to be a pussy? Аре, аз съм една тая. Oh, you have big ding and you want to be a pussy, right? Двама на нас, да знаеш, при тебе са и двама тела, към мен е она тая. Ми трябва. Какво? Кажи ли? А, намерих тактика за сега, добре. Аре да им влезаме на тия. Дай, фърли минито, фърли минито. А, не, ти си го фърли. Идем си. Защо не казвам по-рано? Дай да ми влезаме на тия. Искаш? Няма емка. Тя не знам къде са. Два. А, виждам ги, стоят, аз имам за те. Той отива да лутва. Е, да имах малко... Емка да имах нека. Бяй, бяй, я ти ги разкажи. Нок. Браво, бе. И другия. Не знаеш, аз откъдем го дух. Тя беха лека трашка. Как си с материала? 500-110. Yes. Аз имам два метките, само това ми хил. Ако намериш
имам харпун. Какъв? Какво ти каза? Намерих за фишинг спот да брат. Ага. Аз намерих чакай. Има два фишинг спота на тренера. Еми, ще имам, ще вземеш зеления так. Вземи синия пъмп. На мен. Какво имаш толкова? Какво пред... Какво ти е SMG-то? Е, вземи го за SMG-то, е тук има зелен. Идва че зоната. И чувам хора при мен. Взели ми пъмпа. Взели ми мангали. Да. Ребутнаха се. Майкъл ще иде. Ела. Ела бе. Ела бе. Та. Мала бутна си ти се еш. Чай си бъдна ще ме бутна вече. Така е по-добре. Така ме чуваш по-добре, нали? Да. Да, защото микрофонът е под мен, а иначе там беше след мокът, който е. А тук дали има омафак? Да. Не, от лопър е да бига. Аз пасайте пинг, опа, победаваме там, някой си си тук ще. Ако ти са права лично, защото е билите си стоят. Давай, давай. Да. Оп, тихо са, тихо са, тихо са. Единия крак. Крак? Къде е, къде е? Е там. Дарваш. Ало, че? Въздуха. Два пъти за 20. Още хора. За. Его е там. Сплитен. Стой. О, снайпваме. Сейчас си... Не го довършвай да изям фупа. Е, как ще избиваш? А, летят с гладър зад нас. Дойдеха. Зад нас двама, значи. Няма, тия си много тук. Не, няма как брат, ти е много цъкът за мене. Тие са все компютъри. Пълно и писа. Аз съм на плюс тук. За тебе не знам. Ти плюс точки ли си? Не, 10 сме назад. Абе на... Не. PlayStation всеки сезон ти разтапва победите.
не знам. Що? Ти колко и не имаш на сол? Колко победи имаш на сол? 17 и... Точка. Не, давай ви да видим, че нещо не ми зарежи. 22. До. 35. 44. Склад. Склад. 407. Какво? Ти? Какво? Кая? Я пак? 407. Ти колко си формил на склада, бе? Много, а ти? 28. Базирам се, аз имам 36. Аз имам 28. А, лутама? Е, от тя имам 24. 62. А на сол колко кил имаш? Сол, кил, бе, къде пише кил, бе? Да, къде те ловин, малко не дам. Колко имаш? 1678. А колко изиграни мача? 1980. Аз имам повече килове, отколкото изиграни мача? Аз имам 2485 кила и 2459 мача. Ти... А на долу колко кила имаш? А? На долу колко кила имаш? На долу са ми повече. И на мене. На долу имам 2372 кила. И играните мача са ми 1816. Аз имам 3000 изиграни мача и 3660 кила. А на склад? На склад съм... 1333 кило е 1012 мача. Аз имам 1800 мача и 2300 кило. А на LTM... Как си на LTM? На LTM съм много по-добре от тебе. Колко? 1899 играни мача, 2793... Много си по-добър от мен, нямаш това, аз имам 709 мача и имам 2385 кила. Какво ти, колко си фармил, бе? Не знам, преди имаше едно да флори слава, ако го знаеш. На него много играх. Аз играх на нова, дето са само с базуки. Хм? Аз играх на нова, дето са само с базуки. Но беше яко, да. Не, това да флори слава момче беше много яко. Много цъках. Трябва да пускаш някакъв... Абе, Петю! Кво? Трябва да пускаш... Абе, Петю! Нещо исках да се чуем... Да се чуеш к стрима, нали, ама? Много слабо. Кво ще кажеш? Да се чуеш к стрима, нали, ама? Абе, Петю! Кво ще кажеш? Нещо да пусна, тъж? Ти ще епик да добавят някакъв... Maybe, не знам, спорта какво ще е добре да добавят? Ланшот? Да, ланшот, това е любимо. А ти искаш ли да върна за хънтинга? Е, и аз искам, ама няма. Взимаш един хънтинг и почваш. Че, бе, ние играме арена, аз маркна цел. Нищо. Падаме е тука и двамата. Лама на дървото е тука. Аз знаеш.
Tu cu imaș. To piče, nema feznak zaradi tebe, brat. Aš mordom, pa ti nešto ne stava. Aš sam žek si pinem šilvete, ti malo brži umre. Ne trebaš da skačem s auti, me zabravi. Či igram arena. E, zašto mi ne zvar za tije točki še to? Ime. Кога свършва това сезон? Не знам. Най-края на този месец. Аз имам повече абоната от тебе, а не съм стрим. Качва съм някой клип, дам. Имам 18 абоната. Преди една седмица съм почнал. Преди една седмица съм почнал. И аз. На един клип имам 4000 гледания. Ти гледаш ли анимето? Абе. Кога? Викам, гледаш ли анимето? Нема шанс. Ти? И аз ме гледам. Анимето трябва да подари. Не ми казвай, че гледаш. Не ми казвай, че ти гледаш. Не той гледа. Не ми казвай, че ти гледаш. Не бе, не гледам ти вудлиш. Ако гледаш, аз просто те блоквам. Толко малко. Аз гледам само секс. Не, не го казвай това. Що? Давай сурпи. Чули? Сега ще ги пребием. Нали да ти дреме за точки? Да, бе, като миналата игра. Колко си спаднал заради мене? Дреме ли ти? Еми? Тук имаше ли хора изобщо? Не, аз съм се хил. Хм?
Daj mi neka fombe, majk ti djebi, to pa igra lijepo. Ti je taktik ili brat mi je pisna gdje gleda. Ajde, znaš puno meri. Puno meri. Pinjo, pistoleće. Po dva ja stoji. Ej, lej, daj mi ga na mene. Sažaljavaš ako ne mi ga dodaš? Jer mogu aimbotvaš kato mene. Osti mi to, puna toči ja smo stoji sa. Ne mi trebaš. Tri biga i ništo drugo. Ne mora meri min. Dobre, ja sam ako tam vrbak si miš. Питам, що та кірка на умі кефі за 800? Та не то, ако на нагаві кефі, краси. Аре, вас водка, де да бегаме. Какво беше това лудия? Дени тога, когато питах за резултат, аз не се не беше лох, аз не се не го знам. Да бе, знаеш, ако се искаш да ме нервираш. Ама, защо ми не се нервирам, че си ми добър приятел? Ей, кап. Нали? Какво бе? Капа. Каква капа? Но бос, нищо. Те форми... Аз си имам доста добри работи за кил, така че пиши да не ми трябва. Аре, качвай се. Сега те знай. Главата. Къде отиваме? Зла? Айде, до тук си платил. Макс ли си дърво? А, Петя. Какво? Макс ли си дърво? Събирам материал. Къде? А, добе да кемпиме, бе, майя си излага. Ще вземе точки, ако не кемпиме, а. Окей? Нико шанс. Що? Кемпи, айде. Аз си им дал окей. Кой ти,
4 страна. Кога ще взимаш комп? Тия ден. Какво? Не знам. То месец или други. Ама ще е то. Не, ама ще е други. Ето, нали е тая година? Да, бе. Това е картата. GTX 1660 Ti. Да, не. И iPad 9600K. Ева, е тук много яката камера. Ева при мен, Петю, защото ако ни напнат... Хайде, стрелят! Къде? Майко, къде си се забра сега? На едно страшно место. Моля те, моля те, само не... Защо? Оп, и снайпна ме, снайпна! Къде, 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 да му бъде да? Не, ако можеш. Ами иначе трябва да го оставим да ми набие някакъв демидж, така ли? Само малко. Аз тук го виждам, а не мога го смерим. Двама летят. Не, няма право ничо. Къде си ти, бе? Защо дома? На Agency отиваме, нали? На Agency. Да, бе, да направим тър партия. Чакай, чакай. Ми аз съм там. Нали трябва да стане тър партия? Да. Еми? На едно съм. При теб съм. Хива, хива. Ей, аз риба. Е, сега стой. Идвам, идвам, не бойш, ще те дигам. Некъде се ужиха лонч, потом не знам къде. Аз съм дед във въздуха. Ей, ти се опри. Не става, тук с тия компютри не ми се игра даже. Докога PlayStation и направо ще ви мева майки, но ме като са компютри, айди се оправи.
Едит па ресета със скроу. Никога, никога не става, брат. Отказвам се. Аре, спирам. Дай кредит, че ми улезам до... до тъп мод. Полез на това. It's medical. Секет мон бронгеро. Ай, та игра я правим. Thank you.
Искаш ли кола? Е, пичага, сварзи. Искаш ли кола, Марве? Е, бе, пичага, тускак. Чакай, каква раничка имаш? Интересно ми е. Не знам. Искаш ли кола? Кола, Марве, искаш ли? Е, не можеш ли да си видиш? Брек Найт раница. А? Тома Брек Найт раница. Ами аз не мога да видя. Не е блекнат, по-бля. А, така. От кой си ти не играеш? Да, може би имаме после. Не, добре да е. Витни и твоите приятели, бе. Витни и твоите приятели. 4 в 4. Добре, да. 4 в 4. Не, бе, Майна! Котката... Котката къде отиде, бе? Трябва да играем 4 в 4. Как да поставя котранка? Как е? Това хуя, бе! Какво е този звук? 4-4-3-3 Какво прави тук с мен? Добре, айде! Ама, аре! Бързо викай някой от кола на Конор. Капси? Да бе, бързо от Конор имаме. Давай. Какъв Конор бе? Конор не знам, докато влезнах и уредих Конор. Не мога аз, а не мога аз, без сасат разпирам. Майко, защо рад? Живим утре други ден. Удия не играй, Удия просто сасат фейс най-повече си сти играт и... Му се игра. Добре, кой сега? Абе, ако от друг клан има ли проблем? Един мой приятел. Никаква идея. Айде чао, защото аз трябва спи. Боги. Там на... Къв Конор? Къв Конор, бе? Срещу ние. Ама трябва да викнем още един. Те искат 3 в 3, не искат... Кой 3 в 3 иска? Е, сега ще го има вътне, ще чака. Добре бе, къде му беше името? Какъв и казваше? Някакъв Иван беше. Ага. Само да не сме играли с него. Не. И, такова... Да знаеш, казва, че играеш трети със. Аз игра трети. Ама ти верно играеш? Аз игра по принцип от трети сезон, съм играл първо в Fortnite. Аха, добре. Ама бързо трябва да инвайтаме някой да дойде. Мен първата ми игра беше на Fortnite трети сезон. Я съм така. Ама после я играх, защото мислях, че е тъпа. Джонгъл ми да инвайтаме. Това е, кой направи лидера? Просто ми кажи, ще направя някой друг. Дефолта, дефолта направи. Хуа, да, такова. Какво искаш да ме питаш? Адвенджер. Чак, от кой сизън си? Кърви. А, затова я се запитах. А, кога си купил? Защото ние сме точно в 4, не можем. Чакайте. По-добре, че ти в 4. И аз ще играя Клануара срещу вас, аз съм от на лъката Боги Клануара. Аз съм от лъката Клануара. Аре, това ли е ваша клан, бе? Това ли е ваша клан? Това се казва. Казва да знам. Да знаем. Лут, може да играеш от ваша клан. Ние сме готови. Тепло? Може да играеш клан на Кутия, ама си с двама други играеш. А, така! Не играеш, ще играе по-склан. Боги, скутрупър ли да игра, Боги? Служи някой, остави това дебеля. Служи някой, значи ще им бъда по-склан. Служи някой, Динамо, айде, я съм Динамо. Не, всички различни скинове, ей! Майна! Е, пото, ето, той чулаков. Динамото, бе! Те са от нашите. Чук бърз. Кой пусна ти динамото? Кой пусна ти динамото? Айде, давай,
А бебе ги са от тук, няма ми го. Айде ти реди! Ами някой не е цъпнал реди. А така. Всички, всички са цъпнали. Май всички са цъпнали. Айде мишка ще разцепим. Айде сега ще видите ви. Ами ти се почва. Ами не бъдете толкова. Ами не. Ние, говориме си по Дискорд ние. Хубаво, знае сте гейм чат, ние сме втори тим, вие сте гейм. Само да с... Чулаков, дай ми ник в Дискорд. Вие сте втори тим, вие... Боги, вие сте... Боги, Боги, влизай в Конворд. Боги, ти ли ме викаш? Точно, Чулаков, влез в клана ни в... Клана в Дискорд. Хубаво, кажи, значи мое златата и 4. Чакай, какво? Всичко с малко. Зла. Прати ми го на месенджер, прати ми го на месенджер. Изчакай. Месенджер. Ето, всичко бил. Аз писнах бокс лайт. Кой бокс лайт? Кликс, кликс. А така, пусти то. Е, сега ще ги убиваме. Дай малко да танцуваме. Я чувате ли са? Идвайте, идвайте. А кой ти имаш ме ние? Ние кой тим сме? Тим 2! Тим 2! Ние сме тим 2, аре, отиваме в тим 2. Ходете тим 2, нашите! Нашите, нашите! Крис, тим 2, Крис, тим 2! Ние сме Крис! Докак ни бил! Опа, нока, звама! Ама! Аре, отиваме се на споя! Ей, отивайте, пичал, отивайте геймчат, айде! Вие сте... Ние отидете, нали вие сте през това? Боги, идвай Дискорд. Окей, аре, ние отиваме... Добре, аре, отиваме геймчат. Ние в геймчат ли да ходим? Да, вие. Тебе, те трябва отидат. Е, не бе, брат. Ние сме в геймчат, май. Ти чуваш ли? Да, бе, тук сме, бе. Прати ми. Пратих ти го. Пази ме, молите. Дай. Къде си говорите? Дискорд си говорим, айде бързо влизай го. Много пункте! Айде. Мутна всички. Освен... мутна всички... Кулграта, знаеш. Боги! Окей, през Дискорд ли си говорим? Да, кажи и на тях. Окей. Е, сега ще им кажи на тях. О, добре сме. Ети, идвай Дискорд в това. Аз съм направил група в това, в Дискорд на плака. Айде, бързо идвай. Къде си бе, брат? 200. Ааа... Окей, аре. Ааа... Пипайте се. Е... Айде! Аз убих трима, Чакайте да му правят покани да го вкарам клана и то лудя. Добре. Е, да знаете, аз убих 3-ма, набих и 200 на 193 с 3 с 3 с семката.
Аз ще мега про. Е, Удя, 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 дай ми ник в това, в това. В дискорда ти. Юля? Окей, аре, казвай как се пишеш. Не мога да се опазвам точно. Аре, бързо извади, казвай. Играй. Еми, окей, аре. Направо се отпомнят. Ето е... Беше идеята на фонора да ми кажеш да може да говорим с Дискорд. Не, е вече през, е така си говорим през Дискорд тук в тази група, чухте ли? Да. Затова съм направил тук да си говорим какво е на рода. Тук е по-хубаво качество. Ама създай още разговори, създай още разговори да знаеш, защото... И то няма смисъл, то... 81... Аз съм Дедмай. Аре, 2-200, дайте. Аз го чувам през играта, си говоря с него. Найс. Аз добър ли съм? Да. Брат, ние четиримата с ако с хакстура на място на този брат, да угодя. Знаеш как ще ги правим? Няма рунт да ни вземат. Само още не са ни взели рунт, ама. 200. Кой ми е дупа, бе? Некой от нашия тим много ми пречи. Некой от нашия тим много ми пречи, честно. Не знам, болния ли ме, кой е болния, май много ми пречи. Или лудия. Постоянно ми е дит въбата, аз си ги убивам, но той постоянно ми е дит. Нищо. Аз съм го мутнал по играта. Винок. Я спомете. Удари с кека. Виж, иди там, виж колко са тъпи. 80. Само бъдето партито и да кажа, че играем до 15 да накарат. Аре, отиди в партичето. Да не кажа до 20, защото... И чове, играем до 15, да знаете. Да, аз на вас само по 200 ви бил. Еста, айде лека, ека. Томато хет е много глупов. Сложи си томато хет и само хетки му бием. Махаш, ей ти махаш се от тук. Томато хет, дефолта и той с крилата са много лесни. Всички са лесни, брат, аз бия по 200 само. Еди ни кери играта, е тоя с крилата. Стръгна ни край играта горе дом. 121. Я си направих канал с кут. Аз си направих канал, да ви кажа ли как се казва канал ми. Лъката
маску. Бирка. Кто се распалывал? Убивайте го, не го убивайте. Той ме пикей, Собин! Ей, пичове! Това се бори за наша победа, сега ще му оставим да ни убие. Оставаме да ни убие. Не бе, не го бе, бе, да ни убие. Трябва да ни убие. Трябва да ни убие, нали? И се бори за нашия урон. Не го бейте, бе! Кой го бие, бе? Ама, нали знаха, че така до утре няма да свършим. Кой го бие да спре? Боги. Боги спри. Боги бе! Ела бе! Ела бе! Ела. Няма да се телепортам само, моля ти се. Лека. Чакайте да си спаряме малко пиво, бе. Ще ви клапна всички на нула, аре спрете да викате бомбата, защото ще ви клапна. Всички от ваше клас сте ботни, така че аре малко по-болето. Айде да си стане. Вие сигурно от 2 кило не мога да направите. Вие сте много жалки, знаете ли, че сте много жалки? Какво стана, бе? Още не сте си били. Още не сте ни били, да е майка. Майка, ви сте жалки. Вижте резултата и после ни викайте, ботова малки дели. Да, мама! Ако не спомните на куче, няма да се бъде така. Ама, ще ми забори още по-бързо. Аз съм сами има спанат. Много се спанат. Чакай мене! Аз съм така, сигурно всички са лопинг, да ли? Има до емо. Аз върваш с 50 пинка, он ми вика лопинг, майка. Пристав си хака, ако не знаеш какво означава, как бе. Виждаме, направо така си го пуснал. Е, айде убийте ме, убийте ме. Убийте ме, айде убийте ме. Ще му знаем, че това е близко. Оставаме го, аре оставаме го, пичове. Аре оставаме го вече, защото... Аре оставаме, ла да ни убиеш, бе, бот. Оставете на да го ни убие, брат. Ще го клапваме после 15 на 1. Ебе, не го хилвайте. Аре, идва и ни убивай, бе, бот. О май фък, ти биеш в главата, стопа. О май фък, той ни убива. О май фък. Това ти няма никакво нещо не спомнеше, не. Опа! Ей, чувак! Аре, остави го, бе, чувак! Ама дека е него, не знам дека. Ма, на едно кръв, той е на 190, много на едно кръв. Не, ма пусна отгоре! Ми разпомни се, бе, брат, е бати човекът. Опа, килче! Имам 5 кило, бе. Ами, аз имам 18 кило, е бати бот. Опа! Обидме всичките, бе, гледайте, бе, но... Бо, наистина, Дон, явиш резултата, бе, бот. Много сте слаби. Виж резултата. 10 на 0. Ама, бе, ти не бъде, ти имаше да бъде така.
ако играте само... Аре, айде, дропваме си емките, аре, дропваме си емките, дропвайте всички емките. Дропвайте емки, дропвайте, да видите, няма шанс да ги биете. Ебе, ти шмигарите, дева. Това ми ти пукаха такова най-болните. Майко, вижте, майко, вижте, гледай пишки, брат. Те са големи пишки, брат. Да го видим. Точно ги ни вземат един свестен рун, бе, брат. Как да стане? Ще убия тебе. Е, Чулаков ги убива сам, бе, брат. Май! Ето, зад, той е спред. Той е само с помпа ги убива. Ей, брат. Той е само с помпа ги убива. Не сте бе били, да сте били още. О, пак ли се респавва, брат? Аз си пофармам малко, че ще ме скача. Аре, респавам се, 11-0! 11-0, гайс! 11-0! Брат, къв хак! Есте, защото при малко ни даде победата. Където е... Респавам се, при малко ни я даде. Нищо? Еми, не знам, ама ни я даде. Гледте, и само с спирката, моля се. Е, дропвайте емки, дропвайте емки. Това ли е изнусава? Искам да видя как ще ни бият дори без емки. Ти взимат стерата преди си. Аз губих всички марта. Али, абе, то ще как ще бие? Те са ми много само. Убий ги два пъти. Пати, няма да играем без емки. Няма да играем без емки, никакво. Аз ти приход, дете. Майна, до мен е по-лъжно. Уди, ще ни бъдем. Замин, бе. Ти ще бъдеш на малко. Аре, буски лека. Майко, а ти си, че няма да бъде победа. Респаун. Ела, тук ме, ела. Уби един път. Аре, дайте респаун, дайте респаун. Айде. Не, даде ли победа, споко. Путра. Да. Путра, победа, ама вижте ги, че са бъдове на нула, ще ги бием. Е, без емка ги бием. Ни без емки ги биеме, брат. Дропвайте емките. Не, аз няма да я дропвам. Дропвай емката, брат. Искам да ги... Искам до 15 без емки да видя, че няма и шанс дори да сме без емки. Ела тука. Ела тукла. Ела тукла. Мене двама на 100. Довърсвай, довърсвай, аз как? Сега се да разпавам лига. А, той ми тейк да ел. Тейк да ел. Крис, жипвай се, Крис. Идите ги. Искам да ги. Не, брат, не ушел. Не ушел. Айде, бе, бото, бе. Разпълните се, разпълнете се, разпълнете се. Разпълнете се. Не, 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 Вау! Аре! Не се емки до 15. Добре, бе. 3-8. Много сте слаби. Ага. Ете. Бързо! Мамата на малко при мен, бързо! Да, бързо! Да, да. Кога ще бъде някакъв? Кога ще бъде някакъв? Кога ще бъде някакъв? Аре, ви знаете. Ето, че това седи именно се хилва, моля ви се, бе, брат. Ти тук, моля ви. Вижте, елате при мен и няма искам да ме майко. Това съм много слаб. И ти му и дома набиеш това, брат, на едно е. На едно е. Абе, ти у мен ли ще ма цели, бе? Аре, бе, клапзи! Ти мен и... Респавай! Респавайте! Респавайте! Хуя! Айде! Убих всички! Още 2 рунда без 7 ги разпукаме! Брат, има проблем! 5 рунда и дахме без 7 ки! Ола, това ще ми бъде най-шна! Ето те да! Лабати!
Без МК е малко по-трудно. Да, бак и мен не можете да ви играе. Опа, един е убит. Един е убит вече. Какво ти имате? Ах, браво, ти имате! Давай, бате, те ме спамат хищници тъпи. Ай, боги, моля те, би ги. Айде, давай, ще победиш. Ще победите. То се на мен. Опа! Победа! Майко! Победа, майки! Абе, боги, бе! Не мога. Кому бие 150 юни? Играем с семки. Не ми пука, играем с семки. Не семки ще играеме, брат. Ай, да, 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 сериозно. Много сте слаби, бе! Няма с... Биви! Бе, снимки ще играеме! Ви би! Засрами се! 200! Чето! Бати си на вази! Така е! Тая е на изпугай! Чета за по мен! Мене им помощ, хора! Ще, я помогам! Мене един за мене! Един тук! Добър, хейте ме! Чувано, 120 съм и дома лампо! Аре, Чоко! Аре, махнете се! Ай, ги, дай! Ети ги, двамата, айде! Не! Аре, брат, моля те, убий го, бе! Биги! Убий ги, бе, брат, убий го! Не, ме да хрен, бе, сем ти ли не пука! Боги, заради теб стана това! А, по-добре ги, ги бием 15 на 5, брат, отколко ти да ръвъчеш не ги били с емки. Да. И кихват майко. Знаеш так? Помощ, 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 помощ. Help! Респаун. Пикшове, вижте как пикнаха. Мен не са ме. Мен май се ме кикнаха. Мен не са ме. Да отида на парти, аз мога. Мога. Респаун. Ами бихме ги. Левкаме ли? Ева, отиваме парти чат и без... Никой да не говори, само аз ще говоря. И чуве! И чуве, бихме ви. Найсът... Там... Колко играем, кажете? Тебе, бе, вие наистина сте нещо уръзлен. Найсът на две, сам да ви кажа. Чест рун да ви изглежда! От 9! Бяхме 9 и тогава спряхме да спамиме и сега е 15. Какво получи? Ама скажете как се казва клана ви? Нека са ботове и са най-слабия план на света. Ай,
Ай, кикни, ние сме силно 10-ти в България, брат. Вие тук сте на... Айко! Айко, майко! Ами ето хора, вижте как ви бихме. Речко иднаха, даже лъжеха, че е било 15 на 9, което май е въобще вярно. Нещо не са уред. И това ще бъде, бихме ги 15 на 2 или на 3, не знам колко беше. И така. Речао. Сгоре скоро. Сега го качвам.